посетихме едно красиво място – градински център. Фирмата има 12 годишна история. Имаме много сериозна история в посока на изграждане на обществени сгради, на хотели, хотелски комплекси, вилни селища и най-вече частни домове. Занимаваме се с проектиране, изграждане и поддръжка на паркове и градини. Като собствено производство ние имаме известно количество широколистни храсти и широколистни дървета, които отглеждаме, плюс до отглеждане на разсади, които сега са за сезона, са къзи, мушката. Всичко останало снабдяваме от наши колеги. Аз съм привърженик на това, че човек не трябва всичко да прави. И затова търсим най-добрите доставчици, както български, така и външни. Внасяме растения, стайни, външни от Холандия, от Белгия, от Италия внасяме много пластмаса. Много радостно за мен е, че в последните години на българския пазар се появяват все повече отгледани на наша територия растения, дървета и храсти. И вече правим едно добро качество, което допреди няколко години беше факт, всичко по-качествено може да се донесе единствено от Италия. Желая на всички една много хубава година, дано тази година да е по-добра за целия ни народ.